важното. Това е, което те интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме. Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Даяна Пенкова. Добър вечер! Няма опасност от терористични атаки в България във връзка с ситуацията в Близкия изток. Това заяви министърът на вътрешните работи Атанас Илков. По думите му, българските и партньорските служби нямали данни за промяна на средата за сигурност в страната, но въпреки това са предприети превантивни мерки. По отношение на евакуацията и настаняването на българските граждани, министър Илков съобщи, че са подсигурени над 200 места в почивните бази на МВР. В изключително добра координация и взаимодействие с всички министерства, агенции и ведомства, които имаха отговорности и ангажименти в този процес, така че много бързо и в много така спешен порядък да създадем организацията по евакуиране на българските граждани от Близкия изток. По отношение на българските граждани, които пристигат в България, Министерството на вътрешните работи създаде в много спешен порядък организация за българските граждани, които имат нужда от настаняване на територията на България. Имаме подсигурени над 200 места в почивните бази на Министерството на вътрешните работи. Имаме осигурена абсолютна всякаква логистика, която е свързана с придвижване, настаняване и изхранване на тези граждани, които имат нужда и няма къде да отседнат в България. Така че помислили сме и за този изключително важен въпрос за хората, които ще бъдат, които ще пристигнат в България, така че техният живот да може да продължи в нормалния ритъм. В случай, че възможностите на нашите бази изпитат недостиг, има уверение на другите министерства с подходящи бази да бъдат ползвани също така за настаняване на български граждани, които няма къде да отседнат. По отношение на мерките за сигурност, взети са допълнителни мерки за сигурност по отношение на дипломатическото представителство на израелската държава и други обекти, свързани с дипломатическата мисия, така че да гарантираме сигурността на служителите. Падна част от тавана в подлеза на булевард Христо Ботев в Русе. По чудо няма пострадали, въпреки че ежедневно оттам минават хиляди хора, за да пресекат натоварената пътна артерия. Инцидентът отново повдига въпроса за необходимостта от спешен ремонт на подлеза. Видимо, състоянието на съоръжението не е добро. Подлезът е слабо осветен, тесен, а мазилките по тавана и стените са компрометирани. Според русенци, които всеки ден минават оттам, подлезът не се поддържа в чисто и безопасно експлоатационно състояние и за тях не е изненада, че част от тавана е рухнала. За щастие, инцидента се е разминал без пострадали, най-вероятно заради кабелите, които са задържали камъните да не паднат върху главите на хората. Той е доста старо, никой не го поддържа, тъй че трябва да се направи нещо. Да, така че. Друг път случвало ли се нещо много? Не, поне не съм забелязвала, де. Нормално заминаваше. Тъй че. За първ път, като го видях, се стреснах. А обиждали ли сте се друг път? Ами, да ви кажа, оглеждала съм се, да, защото минавам и с малко дете някой път. Тъй че. Опасничко е. Опасничко, да. Трябва да се направи нещо. То няма нищо вечно, ама все пак трябва да се предприемат мерки. То, като не се поддържа, възможно да е паднала. Аз сега не съм минавала, но по принцип от тук минавам. Това е, то трябва да се поддържа, да се направи като хората. Преди се поддържаше, ама сега защо? Не знам. Подлеза е дадена концесия още през 2000-та година за срок от 25 години. Приключиха консервационните, реставрационните и строително-монтажните дейности на джамията Макбул Ибрахим Паша в Разград. След като завършат и всички задължителни процедури, което се очаква да отнеме още около месец, Държавна приемателна комисия ще утвърди изпълнения проект за реставрация. След тази финална процедура джамията ще може да бъде отворена за посетители.
Най-сложният момент от работата по възстановяване на сградата бе укрепването на конструкцията. За целта е поставена система от стоманени елементи, монтирана по нова технология и за пръв път използвана в България. Ремонтните работи включваха още изграждане на ново трикупълно преддверие, реставрация на камъните отвън, запълване с специални разтвори на пукнатините по сградата и реставрация и консервация на минарето. Бе извършен и ремонт на покрива на храма, възстановяване на цялата люсваща мазилка, а впоследствие на стенописите, парапетите, дървените елементи, капаците и гипсовите елементи на прозорците. Една от най-впечатляващите характеристики на джамията след реставрацията е нейната богата стенописна украса, успешно са съчетани съхранената автентичност с модерните технологии за опазване на културните паметници. Припомняме, че храма е паметник на ислямската архитектура от края на 16 и началото на 17 век, обявен за паметник на културата от национално значение през 1967 година и включен в каталога на ЮНЕСКО. Регионалният исторически музей в Русе спечели приза Най-добър славянски музей за 2024. Това стана на 10-та церемония по връчването на наградите Жива. Русенският музей получи характерна за неговата категория статуетка с ноподжитни класове и грамота. След кандидатстване за наградата Жива, одобрените музеи и обекти на наследството биват инспектирани от членове на международното жури, което включва 14 експерти от различни страни. Към професионалните оценки на журито се добавят и индивидуални впечатления, а сред търсените критерии са изключителна и креативна употреба на колекциите, съчетана с новаторски интерпретативен подход. Всяка експозиция успешно изследва определена страна на местната култура и умело съчетава същината на старинните колекции и богатият набор от артефакти с съвременните методи на музеологията. Високотехнологични и нискотехнологични интерактивни експонати, временни изложби, екскурзоводски беседи, специални събития и дейности, насочени към разнообразни публики, дават живот на пространствата и предметите и позволяват задълбочено вникване в особеностите на живота на славяните в този регион. Специално внимание се отделя на взаимодействието и взаимното влияние между хората и природата. Първопроходец в региона, тази институция редовно отваря вратите си не само за своите образователни програми, но и за конкретни дейности, посветени на международни чествания. Чрез постоянната си връзка с общността, тя насърчава почитането на културата и традициите между славянските народи и поддържа паметта жива. Наградата Жива е стремеж за признание на културното наследство на славянските страни и маркиране на най-успешните практики в областта на музеите в този регион. Това също е инициатива, която насърчава устойчивото развитие в процеса на опазване и представяне на културното наследство, както и музейните достижения в региона. Кое е това, което в последните години ни прави по-различни? Знаете, в нашите обекти има почти от откриването, да речем, на екомузея, както и в историческия музей, да речем, има видеа, които са конкретни, те са само за тази част и не се показват никъде другаде. Това показва всъщност как използваме различен език. Тоест, това видео или пък тази дигитална среда, която е създавана, холограмите или нещо друго, което е, да речем, с VR-очелата, всъщност служат за да обогатят вече съществуващата експозиция и съществуващия експозиционен разказ. Наградата Жива е учредена през 2012 година от Международната фондация Форум за славянски култури. За поредна година в търговишкото село Макариополско се проведе празник на дърпаната баница. Посетителите можеха не само да видят как се прави от ръцете на опитните майсторки, но и да я опитат. На празника бяха приготвени десетки други видове баници за всеки вкус. Вече 8-ма година по това време центърът на Макариополско се изпълва с хора, дошли да видят свят и да хапнат баница. Тук майсторите събират разновидностите й в изложба. Целта е да продължим традицията, тази баница да започнат да я правят все повече млади хора и да опитват пък все повече хора и от други места, от други краища на страната, от тази наша баница.
Редовен участник в празника е 86-годишната баба Боцка, която още като малка е гледала как майка и баба й са приготвили дърпана баница с мас. Най-обикновено тесто от 300 мл вода, иначе една лъжичка равна сол и брашно. Като замесим тестото, то си почива малко. После почваме, топляме маста в една по-широка чиника. Направо се правят питките и питките стоят около половин час. Раздърпаме една, две, три питки, слагам сирени. Повечко сирени и след три питки раздърпани пак сирени слагам. Разликата между дърпаната баница е, че дърпаната баница се прави от няколко топки, които се дърпат ръчно с ръка и се поставят една върху друга. А витата баница, пак се дърпат корите, но се навиват, поне аз така съм го научила от баба ми, с една кърпа. Така хубаво се растила самата кора, поръсва се с сирене и от самата кърпа се повдига и сама се навива кората. И баба Емине споделя тънкостите на рецептата си. Кората като се източи и се огъва на така като мускичка и върху туча. Върху мишката се пече отгоре отдолу и се слага в това. В една паничка слагаш топла водичка и сол, олио и мокриш къса се на парченца и се реди в тавата. Ред сирени на три пласта. И най-отгоре се залива с яйца, две яйца и прясно мляко. Теодора е научила за празника от социалните медии и е довела цялото си семейство. Да видим от извора и да се опитаме да направим дърпана баница. Напоследък има много кулинарни фестивали, където възрастни жени показват и затова ги посещаваме. Така се научих да точа баница. А към баницата вървят и други вкуснотии. Чорба кокоша не е лоша, казва майсторът. Това е правилото. Така, тук се вари 4-5 кокошки, няколко бройлера, да има и повечко месце. Задуша се малко морков и после слага кромитлук, целина, магданоз, месото и накрая много жълтъци и кисело мляко, за да строим чорбата. Слагаме фиде и народа може да яде. Пък най-лесната баница е мързеливата баница. Защо? Едно пакет чиовка се слага в тавичка с малко мазнина и се запича за 10-15 минутки да прозовее. Разбивате 4-5 яйца с ковичка кисело мляко, бучка сирене 200-300 грама, поръсвате, обърквате и допичате. Става. И баницата като пицата е възникнала като храна на бедните, но днес е любима на всички, независимо дали е дърпана, вита, къпана или мързелива. С баница и в делник, и в празник. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!